маминци. Покажи. Ати! Усмихни се пак, маминци. Тати! Топка не потъва, ти това помни. Кой се радва на баба? Кой се радва? Баба всеки си пие песнички, да ме запомниш. Дойди за бабина Сладурко. Сладурко не нагледна. Кукличката ми тя. Кой се радва? Идете на гости. Всеки в магазинчето да те обискам. Ати! Ати! Сладко пати. Ама какво песничката иска, бе? Кой се радва, маминци, буска? Ще паднеш ли там, пати? А? Какво беше, че го пееш, че го забравих да мога? Кое? Беса ми... това... Кое ати? Кое ати? Ати, пати? Ей, сладичка, кой се радва на телефончето? Кой се радва? Ще си го вземеш, ще паднеш. Ще паднеш, маминце. Опа. Ще ходиш на гости, на разходка, по магазините. Си го вземеш сега телефончето. Да? Иначе говори ли са ти на хората, на децата? Да, на някой. Особено на децата най-много. На децата? Да, най-много на децата. Да, и всяка майка се деца гледа я. Кой ти говори? Бабината сладка, сладка ненагледна. Бабината сладка, сладка ненагледна. Деситка бабина. Адинко! Тук ти говори, маминце, от тука.